Пореден удар за бизнеса, токът за индустрията поскъпва от утре с над 30%. Коментар от Левон Хампарцумян, председател на Български форум на бизнес лидерите. Добър вечер и добре дошли. Бизнеса иска компенсациите да продължат, защото с тази цена в сегмента ден напред близо 800 лева. В същото време изтече един секретен доклад от Министерството на финансите. Пари няма за компенсации. И за битовите потребители, и за бизнеса. За ноември месец. Мисля, че е грешно да бизнеса. Какво значи бизнеса? Има бизнеси, които имат директна изгода и в състояние да дигнат цената на това, което произвежда, да го прехвърлят на клиентите си и клиентите да не се разбягат. Тоест да си запазят пазарния дял и с много по-големи приходи. Защо трябва да компенсираме тези хора, на които бизнеса им върви и така нататък? Освен това, тази компенсация всъщност идва от нещастните 10% корпоративен и подоходен данък и 20% ДДС. Той не идва от някъде другаде. Компенсациите са временно явление. Това не може да продължи вечно. Ама бизнеса го иска, големите предприятия, организации иска да продължи ноември, декември месец, сега особено с тази цена на тока. Аз не мисля, че компенсациите са решение на проблема. Решението на проблема е да се разкачи цената на тока от цената на газта и на петролните деривати и той да си отиде в нормалните граници, за което е много по-рационално решение. Разбира се, това може да... Там има европейски правила и така нататък. Нещо такова трябва да се прави като по-устойчиво решение, защото войната в Украина, ковида, всъщност само ускори процеси, които да покажат, че енергийните политики в Европейския съюз са сбъркани, дълбоко грешни, прекрасни като намерение, много практически невъзможни за изпълнение и неустойчиви във времето. Защото в момента ние плащаме 10 пъти по-скъп ток, отколкото Съединените щати и Китай. Индустриален ток говоря. Така че не е въпроса за компенсация, е въпрос за преосмислене на енергийни политики. Това хубаво, ма не изглежда да се случи скоро. Напротив, започва да се случва. Започват тези разговори, но няма единение в Европейския съюз за това. В момента, в който немците си видят новите сметки за ток, защото те още не са ги видяли. Те виждат в момента една 12-та от сметките, които са плащали миналата година. Към края на година ще почнат да им идват изравнителните сметки. Ще се ужасат. И като дойдат и новите разпределения за тази година, те ще бъдат на базата на това, мисля, че зелената идея ще помръкне много бързо. Ти вече май е почти помръкнала зелената идея. Виждаме една Германия, която давате, господин Хампарцумян, за пример, съвръща към въглищата. Въглищни централи. Да, ето. Спряха затварянето на ядрените централи. Франция, за съжаление, заради липса на вода, не може всичките си ядрени мощности да ги подкара като хората, но ние трябва да преосмислим, защото ние сме пълноправен член на Европейския съюз. Може да дигнем ръка заедно с Полша, заедно с Чехия, заедно с други държави, които имат... Да вдигнем ръка, ама не я вдигаме тази ръка. Сега имаме уверението от вице-премиера Пеканов, че ще договорим да се удължи този живот на мариците. Ама това е сигурно. Това е сигурно, дали ще е вице-премиера Пеканов, дали ще е някой друг, но това е сега место едни политици и, как да кажа, наивни идеалисти да си обещават, че за 10 години ние ще спрем това, ще спрем онова, ще махнеме въглищата, ще изкараме бензиновите коли някъде в третия свят. Това виждаме, че няма как да стане. Ми няма да стане. Ако заменим израза зелена сделка, примерно, с енергийна ефективност, всичко ще си дойде на местото. Целта да бъдем енергийно ефективни никога не е била подлагана на съмнение. Разбира се, сроковете и начините за постигане на това нещо предстои да бъдат обсъдени, рационализирани и да почнем да живеем един по-нормален живот от енергийна гледна точка. А от финансова гледна точка, защо хазната е празна? И защо живеем в паралелни реалности? Предишната власт казва, ние оставихме еди какъв си излишък, еди какъв си дефицит планирахме за края на годината. Сега излиза служебният министър и казва, страшно е положението, пари няма. И трябва да теглим дългове или да вдигаме данъци. Въпрос на счетоводна политика.
платежния баланс на държавата може да се направи на касова основа, което е стария подход. Това е все едно, че си в един гараж. Имам три коли за изчукване, взел съм такъв аванс и очаквам еди къв си приход. И в касата имам 2000 лева. Абе, я да купа на жена ми едно кожено пълто, че ми се мръщи нещо. Е, това е на базата на касовия подход. На базата на начисления вече там е по-сложно. Има счетоводни политики. Трябва моментално да осчетоводиш и взимания, и плащания, да ги разположиш във времето и да си направиш един по-дългосрочен баланс. Модерният начин и начин по който се правят бюджети, по който Евростат смята и така нататък е втория. Там се изискват известни умения. Значи сме нямали умения ли? Това ли искате да ни кажете? Защото... Или сме нямали умения. На времето Дянков ги правеше тези неща. Предишните финансови министри ги беше срам да се хвалят с касовите си наличности. Защото нали, фонда, Световната банка ги, нали, след промените ги научиха, че бюджет и платежния баланс трябва да е начислена база и така нататък. Малко технически е това, но един счетоводител може да ви покаже цифри, които да кажете, че си в блестящо здраве, въпреки че след 3 дена ще издъхнете или ще влезете в сериозни проблеми. Или пък може да ви каже, че без да имате проблеми, да ви каже, че имате страшни проблеми. Добре, каква е въпросът е финансовото управление, как да намерим начина, така че да максимален брой задачи, които бюджета има и държавата има да реши, да бъдат решени с възможните налични средства. Сега възможно ли това да бъде решено, когато се казва, няма пари за компенсации, няма пари за пенсии, няма пари за битовите потребители, за този таван на цените? Това е професионална дискусия, която министъра на финансите и хората в Министерство на финанси трябва с съответните министерства и с бизнеса да обсъдат. Има ли някакви буфери или трябва да взимаме заеми, господин Хабарцумян? Не знам. Това е някой, който наистина трябва да бъде вътре в машината и да има детайлните разчети, моментното състояние на хазната, предполагаемите приходи, тенденциите за събираемостта и други неща, плюс влиянията, които има войната в Украйна, инфлацията, лихвите в еврозоната, които тръгнаха нагоре, всички тези неща. Тоест, в крайна сметка, в добри години се управлява лесно. Защото растежа автоматично покрива грешките на менеджерите и в политиката, и в индустрията. В трудни моменти, каквито са сега, дори много малки неща могат да се окажат препъни камък и да създадат голям проблем. И управлението в трудни години не е за всяка... За можещите не е ли, за всеки интелект, не е за всяка компетентност. Хубаво, и за ЕЦБ и за лихвите ще говорим, но преди това време ли е за заеми? Защото чувам експерти, които казват, може да се случи дългова спирала на България, но като че ли сме далеч от това понятие? За пример, 1984 година, България с икономиката, която има тогава, има 400 милиона долара външен дълг. Което за тогавашната икономика е напълно всъщност малък дълг, без някакви проблеми. Само 5 години по-късно, 1989 година, той е 10 милиарда и България няма пари да си плати и лихвите. И обявява мораториум и всички тези неща. Много бързо може да влеземе в затруднения, ако се управляват финансите неграмотно. Иначе всеки един заем, дали го взимате за да си смените колата или да си поправите къщата или за някакви цели в държавата, е заем от бъдещите ви приходи. Ако сте уверени в бъдещия приход, може смело да взимате заем. Ако не сте уверени, по-добре не взимайте заем, защото ще влезете в проблем. Ако го правите предизборно, както ако се го правите предизборно, по-добре да загубите изборите, за да може да дойдат някакви други хора, които да могат да управляват. Стига някой да мисли по този начин. Дано трудно мога да кажа, тези ще направят това, онези ще направят. Но не бива да се плашиме, не бива да викаме неволята, защото тя ще вземе да дойде.
българската икономика в момента имаме доста високо ниво на заетост, все още експорта расте, има някои негативни тенденции. Вижда се, че се задава възможна рецесия на хоризонта заради повишените лихви, които очакваме следващите месеци. И тази тенденция ще продължава, казвате, ще с повишените продължава. Лихви. Аз мисля, че тенденцията за относително високи лихви ще бъде години, няма да бъде месеци. Аха. И следващата, и последващата. Докато, така ли, такава ли е прогнозата? Докато инфлационните тенденции се убият и ние влеземе в нормалните 1,5-2% инфлация, придружени с растеж и така нататък, и рационализиране на вериги за доставка и производство, нали, да си подредим държавата, да си направим нещата като хората. Това означава години обаче, за което говорите. Години и компетентни усилия, защото ако наливаме само пари в пробитата каца, нищо няма да се събере вътре. Освен, че ги наливаме, ние ги раздаваме. Не, както започнахме разговора, предлагам и така да го завършим. Когато не прецизираш на кого раздаваш, независимо било то на бизнес или на битови потребители, когато не знаем дори кои са енергийно бедните. Как да прецизираш, като ти нямаш бази данни, независимо кой какво говори, и ти не знаеш на кого да дадеш и как да дадеш, защото няма на базата на какво да вземеш решение. Тоест, администрирането на селективен процес не е по силите и възможностите на българската държава. Само си представете колко хора взимат, се осигуряват на минимална заплата и взимат 2-3 пъти повече от това на ръка. Ами, ако някой погледне как ще администрира този процес, пак ще дава пари и помощи на хора, които всъщност печелят много по-добре, отколкото държавата си мисли. Тоест всичките тези пробойни в администрирането и в функционирането на държавата в трудни години правят управлението трудно, невъзможно и фрустриращо за хората, които се занимават с това. И когато техните интелектуални способности са, да кажем, неубедителни, става още по-лошо. С две думи, трябват ни можещи хора. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. И обществена подкрепа. Да видим. Левон Хампарцумян пред Денят УНЕР. Така се разделяме до понеделник, точно в 19.30. А сега останете с програмата на телевизия България УНЕР.